За съжаление мъглата не се маха. Като стигнем до заслона, може би ще пооставяме, мен ми се иска да покарам в хубаво време. Прогнозата по принцип беше добра, но Витоша е планина, в която времето се сменя много бързо. Както в повечето планини, впрочем. Така че ще пробваме да изчакаме, но нека първо да стигнем. Има още време до върха. Ето така изглеждат минус 20 с вятър. Между другото носът ти е станал бял и то не е от лед. Побелял е просто. Не знам аз как изглеждам, обаче Серго изглежда впечатляващо с на минус 20 определено. Абсолютна зимна приказка. Невероятно е. Невероятно. Ще видим светло да е тук. Много се надявам да се дигне. Да се дигне за да може отдолу да става каране. Ето го слънчицето! Ето го! Това е вълшебният момент. Един от най-хубавите моменти от живота с това. На върха на любимата планина. Любимата. Витоша ми е любима планина, ама често казвам, Стара планина ми е най-любима, но пейзажът тук е страхотен. Айде пак се събира слънцето. Добре. И не е снимал нещо. Не е снимал. Това е Гавра, снимал в националния. Значи вече може би трети част стоиме на хижата и Светло каза, че няма как да си тръгнем преди да обядваме и ето какво ни е направил. 1,20. 1,20. И тръгвам надолу. Серго вече е преди мене, някъде напред, така че предполагам, че някъде ще го застигна. Понавалява сняг, което е добре. Харесва ми. Тук даже се разкри. Ето това е! Ето това е! Наистина няма такава красота. Приказно е времето. Направо е страхотно. Зимна приказка.